Здравейте! Днес ще ви покажа как аз се боря с моя псориазис. Знаете, че това е кожно заболяване, което може да се отключи по всяко време. Има го както при възрастни, така и при деца. Аз съм ходила на лекар, както и всички вие предполагам. Изписвали са ми много хапчета и много кремове, защото псориазиса не може да се излекува напълно, но може да се тушират симптомите, така че ние да се чувстваме добре в нашата кожа. Пила съм много лекарства, мазала съм с какви не кремове, но нищо не помага. И тъй като съм оптимист, реших да се доверя на продуктите на немската компания Елар. За вътрешно аз пия гелът от алоe вера. По принцип се пия с коприва, но тъй като аз имам заболяване на кръвта, т.е. желязото в кръвта ми е повече. Аз знаете, че копривата съдържа желязо, затова аз пия този с колаген, който е за кости, стави и кожа. Напълно чисти, натурални продукти, без всякаква химия, тествани от много лекари, алерголози. Имат си сертификат за качество от независимия институт Фрезениус. Значи за вътрешно пия гелът и пробаланс. За външно третиране използвам вълшебната аптечка, както аз я наричам. Това е спрей с 83% алоe съдържа в себе си. Това са хранителни добавки, алоето. Не са лекарства, хранителни добавки са. Знаете, че алоето помага на кожата по-бързо да се възстанови и да се регенерира. Значи, ето, аз имам псориазис на лактите. Ето виждате. Като на дясната ръка съм започнала да третирам преди 2 седмици и половина. Виждате, че почти се е скрило вече. Последния начин процедираме. Като този спрей може да се използва, той е за кожа и лигавица. Значи, когато ви боли гърло, той може да се ползва и от деца. Когато имате хрема, когато имате изгаряния, порязвания, зачервявания. Значи той е мултифункционален, действа за всичко. Значи взимаме тампонче, пръскаме от спрея и почистваме мястото. Може да се напръска направо и на ръката. Няма проблем, но трябва да засъхне. Сега взимаме друго тампонче. Пръскаме и почистваме и другата ръка. И след това нанасяме от този крем с прополис. Знаете, прополисът е много полезен. Ето. Нанасяме на засегнатия участък и оставяме да попие. Аз съм много доволна, защото виждам резултата. Затова, ако и вие, мили хора, имате същия проблем или подобни, свържете се с мен, питайте ме как и аз ще ви помогна.